Сега ще го напишем. Педал е баща ти, дет се спомина, дебел, мангал, мръсен. Мартис нещо си пише. Пукни бе, мазнотио. Така. Ах, вашата дебела мама мръсна. Ах, вашата дебела мама. Ов, да напукнете бе. Умрете бе, добитъци тъпи разплодни. Толкова сте потни. Имаш ли депресия? Нямаме депресия, дебел. Ах, вашата мръсна мама, защо не умрете бе? Защо не умрете? Нещо ми виси от тука и много се нервирам. Здравейте, нещастници, ето с дебелия. Тебе не те ли блокирах от другия ми профил, бе? Гной долна. Я се разкари и пишли ме, дебел. Ей, нещастници, ще ви дойда до селото. Говеда мръсни. Баща ти оттам ти лайнар мръсен 08 кюфтак. Я се джаскай в дебелия мръсен гъс. Ей, плондери, успокойте си сланината. Казвам ви, махайте тлъстината и дебелината. Искам да се успокоите. Успокоихте ли грухтялника? Успокоихте ли дебелината? И защо коментар ми се махна? Ах, да ви го набия. Стойте малко сега, нещастници. Така, венява в бакъп. Искам да стане 1000 последователя. Махни ми се от лицето, бе, плонден мръсен. Номерът не е мой, кълъв мазен. Номер ми не започва с 089 вече. Нещастници, дебели поми, говеда мръсни. Ще спрете да бъдете дебели, аз ви го казвам. Ще спрете ли да бъдете дебели, потни и гнусни? Нещастници? Ще спрете ли да се продавате за жълти стотинки? Говеда мръсни. И аз си стойте там в пропадналите кочинки долни, където плюскочите. Ще спрете да плюскате. Още ли плюскате, нещастници? Ах, вашата тъпа дебела мама. Да напочинете. 107 кг она дъртата, където пукна. Ей, мазнина! Ей, шамандура! Като ходиш се търкаляш, дебелото ти тяло неоформено. Ах, вашата гнидеста мама. Престанете да бъдете дебели. Трябва да бъдете отслабнете. Трябва да отслабнете, нещастници. Ще отслабнете ли тази година? Педал е баща ти, дето се насра. Ще бъдеш заглушен, защото миришете, всичките миришете. Наскъсано, напропаднало. Така че другия ми профил ме баннаха, затова че нямам 13. Да ви го напъхам в устата, мръсна долна крива. Ще видите вие, мръсни дебели пондели. Ще видите кюфтета. Я? Ето още един. Ма не е мой, бе! Започнахте да си измисляте номера? Какви сте нещастници! Ето го. Чай да го пинна. Габи, мерси. Ти си ми от миналия профил. Отивате да го последвате, долни изроди. Манафи, кюфтета, добитъци. Последвате го. Иначе пъхане във лайняния ви гъс, разпоен, мръсен, долен. И ако телефон... И чакай да го запиша с нещо друго. Така, нещастници, закрепихме си телефона. Да ви го натикам в устата, мръсна, гнусна. Ей, манафи! Ей, лойни глисти! Искам да стане 1000 последователя. Отивате и го последвате, иначе хуи в дебелия ви гъс. Като ви казвам да го последвате, ще го последвате, хюмнета. Иначе ще ви бъде натурено в потният гъс, подрискания, долни манафи насрани. Много секси. Моята гифтърка отново ме видя от друг лайв. Ами да, баннаха ме от другия профил за това, че нямам 13. И сега ако си снимам въшливата личната карта и ще стане дебело. Така че, ще ви го натикаме, моят 40 сантов кур, който е толкова голям. Обещавам ви да ви го натикам, целият. До шлясалите ми мазни дупки, които миришат на запотено. Благодаря за абонейшън. Искам пак 20 сърчица, че от нея мръсни глисти. Някой може ли да ми каже как да се върна лайфа? От другия профил? Добитъци.
Като ти е толкова голям вкарай... Не, аз ще го вкарам на майка ти, на дъщата ти майка. Долен сок подрискан. Ах, вашата мазна мама. Къде отиде коментара, където ми е с другият профил? Така, гей смотане баща ти, който се спомена рязан турчин, подрискан. Ах, твоята гнидаста мама, що не умреш, бе? Що не умреш, бе, чернилко? Мръсна чернилка, противна, гнусна. Ей, черни, ей, манафи и мангали. Това сте вие. Мангали. Противни, гнусни, семести, мангали. Цигани, добитъци, кюфтета, просеци, мангали. Това не ми е номера. Някакъв дебел изчезна. Майка ви тъпа разпорена. Мали как ще ви разпориме дупката, ако ви видиме? Майко, просто елах да ви е на помощ. Нещастни говеда. Просто елах да ви е на помощ. Това не ми е номер. За кой път да кажа, че номера ми не започва с 089 вече. Нещастници. Ще те приемем в инста. Що не излизаш навънка? Излизаме навънка. Всеки ден излизаме. Вчера бяхме. С бестито бяхме на кино. Бяхме на мола. Къде бяхте вие, добитъци? Вместо да седите у вас и да тъпчете в хладилника, що не излезете малко, бе, лайновози? Що не излезнете, бе? Вашата насрана мама. Ох, много сте насрани, бе. Ще спрете да повтаряте едно и също, хюмненца. Много съм секси, знам. Тебе навън... Никой няма да ме ебе, най-много да не ебе.